Свети Валентин, сами сте. Тъжни сте. Помислете малко за тези, които трябва да изтърпят вашите бивши. Така, здравейте, зайковци, и от мен отново съм тук с поредната доза идиотщина. Не знам колко от вас са се смели на първия ми клип. Всъщност, като го гледам, трябва да се чудя дали трябва да се смея или да плача. Така, на въпроса. Свети Валентин, какво по дяволите му е специалното на този ден? Така да е, ако едни хора се обичат, няма да се обичат само един ден в годината, а всеки ден. Или греша, може би. Не знам, вие кажете, според мен, не според мен, а като цяло този празник просто е създаден, за да си харчите парите. За да може онези там да печелят. А за тези, добре. Друг въпрос. Ако имате гадже, какво може да му подарите? Това е най-сложният въпрос. За най-добре, знаете ли какво трябва да направите? Така ще се разберете с вашата половинка. Всеки да си купи подарък за себе си, да си ги размените и после отново да си ги подарите. Малко нямаше смисъл. Няма особено голям смисъл, но поне ще знаете какво искате за Свети Валентин, като шоколад. Добре. Друг важен въпрос. Свети Валентин или Трифон Зарезан? Да, определено аз съм за Трифон Зарезан. Така да е, този празник поне има някакъв смисъл, а не да си пилеем времето и нерви и всичко заради някакъв подарък, който най-вероятно няма да ползваме и сме го купили за човек, с който сме заедно от 2 дена. Ами да, в смисъл, според мен е супер тъпо. Вие го наричате Свети Валентин, аз го наричам петък. Просто петък. Не му е нищо специално този ден. Поне доколкото знам аз. Всъщност, искате ли да знаете как намразих Свети Валентин? Случи се преди няколко години беше. Ходих с едно момче. И да, той ме зарязна Свети Валентин. Честито, спечелите усмивка по радиото. Някои момчета са пълни идиоти. И все пак, това не ни отклонява от въпроса, защо е създаден този празник. Ако вие знаете, може да коментирате. Искам да видя вашето виждане и разбиране за празника Свети Валентин. Много ми е интересно, вие кой празник бихте предпочели да празнувате? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Може да го напишете в коментарите. Ако ви е харесал клипа, може да дадете ръчичката нагоре. И да... Отдолу ще пусна линковете ми във Facebook и Ask.fm, ако искате да попитате нещо. И да, общо взето е това. Може да се абонирате в канала ми, който е долу вляво. Вече го научих това. И да, това е от мен за днес. Благодаря за гледането. До следващия път. Чао, зайци!